de se dar de tu verbo atroz. Kakve speče lufio? Ne. Но когато престана да се натяга и се държи като нормален човек, е на път. Това трябва да направя с Пилар. Искам да ви разкажа как се запознах с невероятната си жена. Защото до раждането на детето, това беше най-хубавото, което ми се е случвало. Приятно е, нали? Сутрин е, полира при колата, влизам в закусталната и чувам възхитителен акцент. Виждам красиво момиче, което говори с приятелката си. Пращам му парче пари. Изискано. След няколко минути Глория дойде да ми благодари. Най-красивата жена, която съм виждал. Най-красивата. Ами. Седна при мен, заговорим се. И от тогава не сме спрели да говорим. Но ето я смешната част. Не пратих пари на Глория. Тя беше с гръб към мен. Пратих го на приятелката й, която отишла до туалетата и го пропуснала. Тази жена е тук днес, сестрата на Глория Соня. Не е ли смешно как един каприз на съдбата може да промени? Ти ми открадна живота, Соня. Чакайте, чакайте. Държа, Соня. Държа я. Аз я държа. Край. Искам своя живот, своя лего, своя имейл, адрес. Да, остави бездната си, майка. Спокойно, мамо, можеш да живееш при нас. Благодаря, стирашките. Проблем ли имаш, майка ми? Не, тя има проблем с мен.